Всеки от нас има някаква тайна. Някои от тях обаче са по-сериозни от други. Има тайни, за които сами сме си виновни. Други пък ни се иска да изкръщим на целия свят, но нямаме силите. Тайните са хубаво нещо. Особено ако знаеш тези и на другите. В любовта няма място за тайни. Или поне така се надявам. Хората пазим посредно 9 тайни от най-близките си във всеки един момент. Достатъчно е само една от тях, за да ти се сипе връзката. Каквито и тайни да имаш, най-важно е да си честен пред себе си. Знаете ли, това им харесвам най-много на тайните. Винаги излизат наяве. Няма скрито покрито. Следвай ме сезон 4 от 17 септември в VBOX 7.